Твоя ден продължава. Световната банка заяви, има риск за присъединяването на България към еврозоната през 2025 година. Целта може да бъде постигната, ако има стабилно правителство и тенденцията на дезинфлация продължи през следващите месеци, смятат експертите. По темата поканихме Румен Галабинов и Бисер Манолов. Господин Манолов е на пряката ни линия. Здравейте на двама ви. Здравейте. Благодаря ви още веднъж, че приехте поканата ни. Какво имаме на масата в момента с тези изявления от страна на Световната банка и нейните експерти? Има ли наистина реален риск да се разминем с еврозоната през 25-та година? Господин Галабинов, давам ви думата като гост в студиото. Изречението, което е записано в доклада на Световната банка, буквално гласи, че целта на България за присъединяване в еврозоната 2025 година е трудна задача, но не е невъзможна и не е непостижима. Тоест, тук се поставят вече са някои условия. Да продължи намалението на инфлацията и сега буквално преди няколко минути Националният статистически институт излезе с данните, че годишната инфлация към март тази година, сравнена с март 2023 година, е 3%. Тоест, тя намалява. Аз даже очаквах да е под 3, между другото. Пак да повторим числото, моля ви, защото наистина преди минути са излезли 3%. Аз това прочетах в съобщението. Така че тя намалява. Беше преди това 3,3 предния месец. Очаквам следващото 3 месечие към полугодието на тази година, като отчетем инфлацията, нашата инфлация да се е доближила максимално и да се е изравнила със средната инфлация в еврозоната. Където за март месец на годишна база последно там отчетаха инфлация в еврозоната 2,4%. Добре, виждаме в момента графиките от НСИ. Така че, ако ние продължим със свалянето на инфлацията по този начин, ние имаме шансове евентуално да поискаме и един последващ извънреден допълнителен доклад, конвергентен, който да ни бъде направен с последващо проследяване от 3 до 6 месеца на инфлацията в рамките на тази година, за да се види наистина, че сме успели да изпълним пък и критерия Маастрихтския за инфлация, който не е средната инфлация в еврозоната, разбира се. Ние трябва да сме под нея, т.е. трите държави с най-ниска инфлация плюс 1,5. Аз мисля, че е възможно да го изпълним това в рамките на тази година. Добре, да разделим нещата на две. Господин Манолов, гледам към вас и ви давам думата. От едната страна е инфлацията, имаме новите данни на НСИ. От другата страна обаче имаме аргумента на Световната банка по отношение на стабилното правителство, т.е. политическата ситуация. Така, смисъл да започна. Разбира се, да. Чувате ли ме? Да. Добре, окей. Значи господин Галабинов отчасти е прав. И не е прав в частта, че инфлацията в Европа не е статична величина. Там също пада. Тоест, даже ако влезе малко по-задълбочено в анализите, за последната година баланса на Централната европейска банка спадна с 2,3 трилиона долара, което означава, че Централната европейска банка провежда силно рестриктивна политика, което означава спад на инфлацията и то се бих казал доста забързан темп, който ние категорично не може да компенсираме. Значи с целия ни позитивизъм, аз съм много позитивен човек. Най-радната, така, най-реалистичната година е 2026-та, със сигурност. Най-реалистичната година най-рано е 2026-та. Абсолютно. Ще ви кажа още нещо, че не само инфлационния критерий, но гледам, че и критерия за бюджетния дефицит може да ни избяга така доста проблемно, защото в това политическо безвремие в момента, знаете, че разходната част на бюджета така много се забързва за сметка на приходната част. Това не трябва да има никакво съмнение, че това е така. И още нещо ще ви кажа. Лихвите по левовите кредити, които доминират на местния пазар, те се увеличават, което означава, че може да видим и спад в потреблението, а 73% от нашия брутен продукт идва от потреблението. Тоест има комплекс от фактори, които изобщо не ни дават, нали, даже и плаха надежда за 2025. Няма как да стане. От което ще ви кажа, че има едно така много повсеместно политическо лицемерие по отношение на нашето членство в еврозоната. Аз не съм чул нито един политик много отговорно и ясно да заяви, че членството на България в еврозоната
е част от нашата политика по национална сигурност. Защото са много по-сериозни, отколкото чисто едно присъединяване към този... Дайте да обясним тази връзка между приемането на България в еврозоната и националната сигурност, за да го направим още по-ясно за нашите зрители. Веднага ще ви кажа. Значи, в началото на този век България беше в групата на така наречените БЕЛС държави. Това е България, Естония, Литва, Латвия. И трите държави, и по-точно и четирите държави имаха едни и същи сходни икономики. Под съветски, да кажем, тип с еднакви схеми за финансова регулация, с някаква форма на валутен борд. И трите държави категорично заявиха, че тяхното присъединяване към еврозоната е част от тяхната стратегия за национална сигурност. Част от тази система, това е финансовата стабилност. Искам да ви кажа, че финансовата дестабилизация за една икономика има много, много по-бърз и пряк ефект, отколкото война. Тоест, и също така има една легенда, че едва ли не финансовата система в България, тя е безкрайно дълго стабилна за вина. Това е много голям риск. Това е много голям риск от такова мислене. Добре. Причините са много, но не искам да плаша вашите зрители. Добре, господин Галабинов. За мен големия риск... 26-та година, първо там ми се иска да започнем. Прогнозата на господин Манолов е, че най-ранната дата е 26-та година. Ами аз не споделям такъв песимизъм. Затова, защото миналата седмица новия министър на финансите на България в служебното правителство беше на посещение на Европейската централна банка и с комисара Джентилони от Европейската комисия се подписа споразумение за започване на информационна и разяснителна кампания за еврото в България. След като това нещо вече е в ход, мен ми се струва, още от юни месец ние може да очакваме тук това нещо да се случи и да има повече яснота, повече информация за хората, какви са преимуществата за влизане в еврозоната. Пак казвам, изпълнението на критерия за инфлацията ми се струва възможно за тази година. Бюджетният дефицит, тъй като се изказват някакви опасения, такива за фискалния резерв на България и за бюджетния дефицит. Те даже не са опасения, си възникна спор между... Да, ами ето искам да разясна. Няма никакви основания за притеснение. И служебния финансов министър Людмила Петкова. Няма притеснения тук. Няма основания за притеснение. Затова, защото дори в определена дата, към момента на отчитане, да се отчита, че фискалния резерв е намалял, той може да се попълва периодично след това от постъпления и от приходи. Освен това, може да се вземе един заем. Ние имаме гласуван лимит за заеми в този бюджет. 2024 година този лимит е гласуван от миналата година, от Народното събрание, когато приемаше бюджет. Ние имаме възможност да вземем около 5 милиарда евро заеми тази година. Но после нали го връщаме? Момент. Този, който ще връщаме тази година, е септември. Падежа му е септември за 1,5 милиарда. Това е с 10 годишна облигация, издадена през 2014 година еврооблигация. И сега падежира. Ако я извадим от 5 милиарда, остават на разположение още 3,5 милиарда евро. В рамките на тези 3,5 милиарда евро не е необходимо да вземаме всичко. Но можем в момента да вземем, това е съвсем реално, този или следващия месец, 1 милиард евро, които после да отидат в резерва, да го попълнят и до септември да осигурят така притеснителната, в кавички за някои хора, наличност в фискалния резерв. Така че тук аз не виждам проблем. И този лимит за нови заеми е сметнат в 3% дефицит. Тоест с тях дефицита остава под 3%. Така че това няма да бъде, според мен, риск. Основният риск е политически в България. А ако тук се правят избори на всеки 6 месеца или на всеки 9 месеца, естествено е, че това е основния риск и за приемането ни в Шенген по сухопътни граници, и за приемането ни в еврозоната. Икономически и финансови рискове към момента няма непреодолими за България. Господин Манолов, дайте ми един коментар по отношение на тези сметки, които направи сега в студиото господин Галабинов за тези 3,5 милиарда евро. Начинът да запазим дефицита и да балансираме финансовата ситуация с заем
И разбира се, по отношение на тезата, че основният риск е политически, не е и финансов. Първо, бих се съгласил с това, че с фискалния резерв в момента няма драма. Последните 15 години бюджета на тази държава се прави по един същи начин. Не казвам, че е правилно. Фискалният резерв, законовото изискване, че в края на годината трябва да е на 4,5 милиарда лева. В рамките на годината всеки един финансов министър използва активно средствата в фискалния резерв. Тоест плюс 3 милиарда, минус 2 милиарда. В рамките на годината това не е проблем. Сега, не бих споделил тази идея да се пълни с дълг фискалния резерв в никакъв случай. Изобщо дълговете за малка и отворена икономика като българската са много опасни. България много лесно влиза в дългова спирала. Много лесно влиза. Това съм го виждал много от пътятството и 7 години са на финансовите пазари. И нали, окей, в момента съотношението дълг към брутен продукт изглежда прекрасно, но това е, бих казал, статика, която леко подвежда със своя позитивизъм. Аз лично мисля, че бюджетният дефицит поради политическото безвремие ще избие над 3%. И това, което също е много важно да се знае, че Европейската комисия няма да направи под никаква форма каквито и де компромиси с изпълнението на количествените критерии. Такива надежди имаше и от страна на Латвия, и на Латвия, и на Литва, и на Естония. Те не изпълняват инфлационните критерии. Докато не ги покриха, те не бяха приети в Еврозоната. Включително и с Хърватия, най-пресният пример в момента. Тоест, да, може да има второ измерване, но ако ние не покриваме който и да е критерий, с 0,1% ние няма да бъдем приятели. Само прощавайте, при Хърватия да. Имаше ли някакъв компромис? Имам някакъв такъв спомен. Не, компромис. Имаше отлагане заради инфлационния критерий. Това са критерии, които трябва да бъдат покрити. Без значение дали има политическа криза или какво ще е било. Добре. Това в случая с Гърция, знаете, с Гърция беше направен един много дълбок критерий, който струваше стабилността на цялата еврозона. И струваше на еврозоната над 100 милиарда евро за спасяването на Гърция. Такъв втори компромис няма да бъде направен. Добре, господин Калвин. За разлика от Гърция, на България съотношението между дълг държавно управление и брутен вътрешен продукт е 25%, а в Гърция беше над 100%. Дори и с нови заеми тази година и следващите три, повтарям, нещата са сметнати така, че България остава в рейндж съотношение между 25 и 30%. Маастрихтския критерий за дълг държавно управление към брутен вътрешен продукт е 60%. Ние сме отличници по този показател и ще продължим да бъдем и в следващите 3 години. Няма никакъв риск. Дори да вземем 1 милиард евро, пак казвам, нов заем, за да си уплътним фискалния резерв, ако толкова много някои хора са притеснени, въпреки че и без взимането на този заем, с постъпленията от приходи, от бюджета, от данъци, такси, мита и така нататък, ще се балансира също. Господин Манолов, реагирахте? Да, разбира се. Ще ви кажа, че инвеститорите не гледат конкретното число, а те гледат тенденцията. Ако има влошаване на позицията дълг към брутен продукт, това ще бъде изтъргувано. Това означава, че България ще започне да се финансира много по-скъпо. Какво влошаване говорим при положение, че сме два пъти по-ниско от критерия? И другото нещо. Вие ставате много положителен за нивото на потребление в България. Да, на него се залага за изпълнението на бюджета тази година. И това става така. За сметка на износа и инвестициите, които, за съжаление, закъсняват заради неосвояването на пари от националния план за възстановяване и устойчивост. И тук е проблема. Миналата година не получихме пари по този план. Тази година очакваме втори или трети транш. Дали ще стане? Може само един транш да получиме, а това е важно за растежа. И въпреки всичко, Световната банка ни дава ръст за тази година на брутния вътрешен продукт над 2%. Добре, а за еврозоната дават около 1. Тоест на България и се дава два пъти по-голям ръст на икономиката от държавите, към които ние се стремим да се присъединим в еврозоната средна. Господин Галабинов е оптимист. Макроекономическите показатели са добре, окей. Добре, аз това казвам. Основният риск е политически. Добре, господин Манолов, отговорете, защото сме на финала на разговора и малко ви пришпорвам така за динамика. Да, аз ще ви кажа, защото има ни такива базови принципи при функционирането на валутния борд. По принцип, валутния борд от консервативен тип, какъвто е български, не
толерира дефицит. Ако има дефицит, този дефицит трябва да бъде покрит с чуждестранни инвестиции. Това е А и Б, това е написано правило. По принцип, инвестициите в България за последните 3 години практически изчезнаха. Включително както и външни, така и вътрешни. Това е за покупката, за придобиването на основни активи. В този контекст, нали, само да разчитаме на потреблението, това прави системата неустойчива. Затова съм песимистичен. Колелото много се забави на економическия растеж. Само да уточна, че инвеститорите, пък, които инвестират в еврооблигации, издадени от България, те гледат българския кредитен рейтинг. Към момента ние имаме тройно Б, главно, което е много добър рейтинг. Ще има следваща оценка на Fitch до края на април и на Standard & Poor's до края на май. И ние тогава вече пак ще знаем дали го запазваме този рейтинг. Вероятно, юни месец ще получим и така чакания, конвергентен доклад. Да. И тогава ще можем пак да говорим по тия въпроси. Финални думи, да. Само, че инвеститорите в държавен дълг от тях, от тази инвестиция, не се прави добавена стойност в икономиката. Това го знаете. Да, но тази инвестиция помага на България за платежния баланс и за бюджетния дефицит и да си покрие точно така. Тоест, тя също е необходима. Съгласен съм, че иначе имаме липса и са малко инвестициите в икономиката, в реалната икономика. Господа, отиваме към финалните ви думи. Господин Манолов, давам думата на вас. Какви са вашите финални думи? Прогнозата, вашата лична, като експерт, специалист, финансист, е 26-та година България да може да влезе в еврозоната, чисто реалистично. Това е моят позитивен прочит. 2026-та година. Като казвате позитивен, това означава, че допускате да е и след 26-та година. Да. Благодаря ви много за това участие. Вашата прогноза, господин Гълбов, моята прогноза е, че датата за 2025-та година не се променя. Все още официално това е, което имаме. Графика е в ход. Ще има информационна кампания. Мисля, че макроикономическите показатели върват в добър ред. Единственият проблем е да не можем да изпаднем ситуация да правим избори след 3 месеца пак. Примерно, или след 6 месеца пак в рамките на годината. А ако се състави и правителство редовно, стабилно от средата на тази година, аз не виждам други рискове, освен, пак казвам, политическите за неизпълнение на графика за членството ни 2025 година. Стои обаче риска дали изобщо след изборите ще имаме редовен кабинет. Това никой не може да го каже все още. Като гледам и как се разиграва политическата динамика в момента, трудна работа да кажем дали ще има или не. Благодаря ви още веднъж, Румен Гълъбинов и Бисер Манолов, в ефира на Твоя ден. По темата с изявлението от Световната банка, че има риск за присъединяването на България към еврозоната през 2025 година. Реклама, уважаеми зрители, и директно след рекламата се приземяваме на политическия терен, заедно с моите гости Теодора Йовчева и Марая Цветкова.